Хубавица кука. Стихотворение от Елин Пелин. Хубавица кука. На зелена бука. Кука и нарежда. Коя птичка има шарена премяна, нека да си каца по лични дървета. Всеки да я види и да й завиди. Кукувица кука. На зелена бука. Кука и нарежда. Коя птица има гърло гласовито, нека песни пее, за да може всеки леко да живее. Кукувица кука. На зелена бука. Кука и нарежда. Коя птица знае, високо да лита, нека високо литне, високо на широко, тъйто странник види в далечна чужбина, поздрав да му носи от мила родина. Слушахте стихотворението от Елин Пелин, Кукувица кука. До нови срещи, мили приятели!